Здравейте, дами и господа, аз съм Ариан Бата. Ще продавам колата за 2003 лева, за 500 лева да кажем, за 500 лева. Сега ще ви покажа обявата. Това, чакай, номера, ето го. Той не се вижда хубаво, това е номера. Така, който ще продаваме колата, дами и господа, за 2000 лева ще продаваме. Който иска да я купи, да заповяда, елате в Високи блок, там то пише продаващите, ще и залепим. Той не се вижда камерата, номера на баща ми ще диктувам. 088 596 5246. И това е номера на баща ми и продава се колата ни за 500 лева, не знам колко лева, виж се обадите и той ще каже баща ми и той ще реши и така. И довиждане, дами и господа, продава се колата. Довиждане!